Така. Разглобихме печката, от нея излезнаха следните неща. Ето тук много изпочупени огнеупорни тухли и една здрава. За да видите, така трябва да е здравата тухла, е с такъв размер. А парченцата, които се вадят, са с такъв размер. И между тях, както се вижда по тази тухла, се пропуска дим и огън и така нататък. Така че тя печката си е била отишла така или иначе. Това са металните елементи, учудващо малко. Скарата, на която седят дървата, когато горят, и тя подпира всичките огнеупорни тухли над нея. Това е вратичката, двете вратички, горна и долна. Това не знам какво е, честно казвам, но беше там. Едната вратичка, другата беше липсваща. И това е за скарата, тук по средата да се чисти пепелта. Всичко беше оплътнено с азбест, който знаем, че е канцерогенен, така че не е добра идея. Печката по-настоящем изглежда като един правоъгълен кюнец от ламарина. Добра ламарина, още здрава, така че ще я използваме. Това е метален под, който ще трябва да се изолира. И ние ще го изолираме посредством пепел, перлит и перлита и старите тухли, които имаме. Старите тухли ще влезат така, за да може и така ще се оплътни около тях. Сега набързо показвам. И кюнеца, който ще влезне ето така. Ще се стане тук. И горната част на кюнеца ще влезне от горния отвор. Така че да може да ги съединим вътре. По някакъв начин, после ще ги съединим. И разстоянието между, когато този кюнец влезе навътре, разстоянието между кюнеца и плочата, т.е. кюнеца и това ниво, ще бъде по сметките 3,25 см, за да постигнем най-добро, за да постигнем същото сечение, за да не се запушва печката. Тъй като тази горна част на печката е съставена от две части, тази и долна, между тях изолацията е паднала, което означава, че оттам има опасност да дими, ако не го покрием с нещо. Така че ще го измажеме с глина и пясък. Ако имахме шамот, ще да хлъса шамот, но нямаме шамот, така че глина и пясък, за да предотвратим изтичане на изгорели газове. Тази въртичка, която е тук, също ще трябва да я замажеме, за да няма изтичане на изгорели газове. И предстои да решим проблема с запушването на между кюнеца и този голям отвор. Най-вероятно, за да не правим някаква тежка конструкция тук, ще трябва да изрежем една ламарина, която да се припасне и след това да позамажеме дупките, които са около тях, съвсем малко, вместо да измазваме цялото нещо. Но това предстои да се реши в движение. Ами за сега е толкова.